И така, здравейте и бокс, ето че сме на 8-ти епизод по поредицата на менеджер мод с отбор на Лийдс. Сега ще изиграем два матча. Извинявам се, че съм малко, но ето, закупвате с Мило и Nottingham Forest, след което ще ни предложите играчи. Така, сега имаме с Мило, ами си положим хубав матч и сега ще ви двата състава. И така, ето ни на първия матч. За FA Cup с Мило, на сняг ще си играе хубаво и това. Надявам се да го взема, тъй като знаете, че сме елиминирани за Карлинг Къп. Надявам се поне до FA Cup, за FA Cup да стигнем до далеч и дори да вземем. Може би, но ще видим. Победихме Слонци, така че не мисля, че Мило още ни трябва да ни затруднят кой знае колко. Но все пак футболистичко се очаква, така че да видим какво ще се случи. След този матч ще играем матч с Nottingham Forest, който е доста важен, тъй като мисля, че са на първо място и да много вземем него. И след което ще е края на епизода и трябва да предлагате играчи за закупуване. Сега ще видим какво ще се случи в този матч. Като че повеждам още в третата минута, малко късметлийски гол на Бекио. Радвате се, виждате моите играчи, вижте колко малко, доста късметлийски беше. Но все пак гол. Оу, това е дуспа. Това е дуспа в наша полза. И може би жълт картон, да видим дали ще успеем само че да вкараме. Нека видим какво точно се случи. Да, жълт картон за Лори. Ами заслужен дуспа според мен, ето вижте сега. Тук Адам Клейтън се опита да стреля и шпагата чиста дуспа си, сега ще видим дали ще вкараме. Нека видим, дуспата ще изпълни. Рамон Нунес, нека видим. Ще вкара ли той удар на Нунес и това е 2 на 0. 2 на 0 за Лийдс и ето че може би подпечатваме тази своя победа. Без апелационно изпълнена дуспа, виждате. С доста сила, много добър играч е Рамон Нунес, сами ще се видим на следващото попадение. Това е крат на матча, 2 на 0, крат на първото поле, да видим какво ще стане второто. И ето че правя някои смени, нека си починат. Тримата нападатели си вада и пускам резервите, нека си починат за матча с Nottingham Forest. Побеждаваме 2 на 0, продължаваме напред за купата. Сега ще видите и матч с Nottingham Forest. Това къде бях стигнали? Да, бях стигнал до матч с Nottingham Forest, които са трето място, много важен матч. Сега ще видите как се става. И така ето ни на следващия матч, последния епизод, който е между нашите отбори на Nottingham Forest, които са на трето място. Много важен матч, трябва да се изглежда на един прозорец. И това общо взето, сега ще видите какво се става. Знаете, победихме ми с 2 на 0 за купата на Forest Park. На Forest Park сте ли, ще си играем този матч. Виждате горната следя с помощта на следите. И двата става на пълно излизат. Ние сме в отложили си черни и жълти екипи, а те са в територията си домакински екипи. Сега ще видим какво ще се случи. И ето че повеждаме от 13-та минута, малко тъпо на Бекио, но все пак гол. Той е гол майстор на лигата, на първенството. Дано остане гол майстор на първенството ще види. И ето че повеждаме от 13-та минута, малко тъпо на Бекио, но все пак гол. Той е гол майстор на лигата, на първенството. Дано остане гол майстор на просто ще видим. И ето че има тега Форест ни завява Дерби Шайер след отново много добър гол. Доста да би бил остава в този матч, както и да е. Ето виж отново гол, преодолява много време от Тайра Дерби Шайер и отново не свършва. Има един. И това е дуспа за Nottingham Forest, много лошо стана. Антон Джерак извършва, видим сега вече от тези. Спасим ударът на капитана на Nottingham. Удар там и спасяване на Том Хелтън, невероятен контакт просто. И успяваме да отразим този удар. Казвам в матча, не е най-добро, което може да вземем все пак точка. Сега ще ме фиксирането. И пак добре. Чакаме да вземем това място. Ето трансферен прозорец. Кажете играчи,